Здравейте на всички, аз съм Румен и въпреки, че не съм доктор или професор, днес ще ви изнасям лекция или урок по това какво са AutoSense или SMB, която беше поискана от една дама и за сега друго искане не е имало. Трябва да подчертая, че тази информация е взета само и единствено от официалната документация на Android APS, чийто адрес е посочен по-долу, и ви моля да не се доверявате на никакъв друг източник при търсене на информация относно функционалността на системата, как работи тя и защо нещо е там или не. Да започнем. Какво е AutoSense? Това е най-просто казано алгоритъм, който настройва инсулиновата чувствителност въз основа на промените в нивата на кръвната захар. Независимо дали те са положителни, отрицателни, неутрални и каквото и да е. За това как тя се изразява на графиката, може който желая да се върне на урок 2, където сме го показали. Къде е това? Тя се изразява в проценти на графиката под двете стрелкички и настройва базалните дози и инсулиновата чувствителност, ASF, подобно на промяната на профила. AutoSense като времеви прозорец. В OpenAPS AutoSense се изчислява на база 24 часови и 8 часови диапазони, като се избира този период, който показва по-голяма чувствителност, т.е. повече инсулин е било трябвало да бъде поставен в тялото ви спрямо обявената в профила чувствителност. В по-старите версии на Android APS преди 2.7 потребителят можеше ръчно да избира между 8 и 24 часа като диапазон, а от Android Apps 2.7 насам AutoSense автоматично превключва, подобно на OpenAPS. Реактивност и рестартиране. Реактивност в сравнение с OpenAPS AutoSense може да изглежда и по-малко динамичен, поради използването на променливия времеви прозорец. Нищо, че са много по-подобни. Рестартирането става при смяна на канюлата или профила и връща съотношението на AutoSense на 100%. Затова, както казах и предния път, е изключително важно въвеждането на всякакви такива действия, за които софтуера няма начин да знае, с цел да се предпазим от неприятните последици. Временно процентното превключване на профила не рестартира Android APS. Ограничения. Както всяко хубаво нещо, и тук е хубаво да се ограничим с цел да избегнем предозиране. Например, при продължителен прием на въглехидрати, ефективността на AutoSense намалява, понеже приема на въглехидрати не се включва в изчисленията на промените на кръвната захар, също показано в урок 2. Стигаме до супермикроболуса или SMB.
SMB също е функционалност в OpenAPS от 2018 година с въвеждането на алгоритъма ORF1 или ORF1 на английски. В България си обичаме да го наричаме ORF1. За разлика от AMA или AMA, SMB не използва временни базални промени за справянето с захарите, по-точно високите захари, а вместо това прилага множество малки или супер микро болушчета през интервали от 5 минути, примерно. Например, това са болушчета от 0,4, 0,3 до 0,1 единица, като за допълнителна безопасност базалната стойност в това време се задава на 0 единици на час. Т.е. изключваме базала или за това се нарича и Zero Temp, т.е. нулев временен базал, за да избегнем и предозиране с инсулина. Това позволява по-бърза реакция на системата в сравнение с AMA, както казахме, която работи с временни базали, защото всеки от вас знае, че болусът се справя по-бързо с рязко растящите кръвни захари, отколкото самото обявяване и пускане на по-висок временен базал. Като показване, SMB се показват в главната графика като сини триъгълничета, които можете да докоснете за подробности или съответно да използвате опцията Treatments или лечение от трите точки в дясното меню. Основната полза на SMB е защита от неправилно или забравено въвеждане на въглехидрати и повишаване на стойностите на AutoSense, което ще доведе до доста голямо заблуждение на системата и може за следващите 24 часа апса да реагира много по-рязко към промените в нея, което знаем, че може да доведе до много неприятни последици. Също така, друга полза е при храненето с бавни въглехидрати. Можете просто да въведете количеството и да оставите останалото на Android APS. Това може да доведе до по-високи пикове след самото хранене, тъй като нямаме предварително болусиране. Но ако забележите такова нещо, можете да започнете да поставите частичен болус, например 2/3 от дозата, а останалото да се поеме от SMB. Допълнителна защита имаме максималната единична SMB доза, която може да е най-малката от следните стойности. От стойността на текущата базална, адаптирана с AutoSense за дадения времеви период. Например, ако се храним в 8 или 9 часа и AutoSense трябва да се намеси, той ще вземе базала точно за този период от профила. Като тази стойност се ограничава до 30 минути от нея, а не цялата. Или по-малката от двете, следващата е половината от текущо нужния инсулин. Тоест, ако алгоритъмът по-точно е изчислил, че кръвната захар ще достигне
8 милимола. В момента е на 5, но расте. Ни е зададена инсулинова чувствителност от 3 милимола, то стойността тук ще бъде 0,5, защото казахме половината за 3 милимола. Третото взимано в предвид е останалата част от Max ILB или максималния инсулин, който е зададен в опциите, като предпазна мярка от това самата система да ни предозира чрез тези автоматични болчета. Zero Temps или нулевите базали, SMB, както казах, използва повече временни базали от AMA, от стария алгоритъм, което е безопасно, ако профилът е правилно настроен. Изцяло преди да започнете или по време на използването на Android APS е хубаво да настройвате или да е правилно настроен като цяло вашият базален профил с цел предпазване от всякакви неприятни случки. Като тук графиката на ILB и на кръвната захар е по-показателна от временните базали, защото при временните базали, както показахме в предния урок, е доста назъбена, а ILB може, които ако се сещате с сините вълни, може да ни показват, че доста повече инсулин ни е бил необходим, отколкото е предвиден в профила. Необявените хранения са друга интересна и хубава функция на SMB. Помагат те при разпознаване на рязко покачване на кръвната захар без въвеждане на въглехидрати. Например, при силно покачване на адреналина, пиене на кафе и така нататък, което не са прием на въглехидрати, но също водят до рязко покачване. И тук може да се справим чрез SMB по-бързо с тези неща. UAM може също да спре SMB при бърз спад на захарта. UAM трябва да е винаги активиран при ползване на SMB, за да се опитате да се справите с подобни случаи в нашите системи. Но е хубаво и да го настроим. В настройките имаме такива за безопасност, например максималната временна базална стойност. Примерно максималният базал в профила по 4. Тоест, преглеждате си профила, виждате каква е най-високата стойност за деня, обявена там, пресмятате по 4 пъти тази стойност и се въвежда тук. Но имаме и твърдо ограничение, приложено от Android APS, разработчиците на системата, отново с цел предозиране, при което, ако сме избрали, че пациента е дете, тук не може да бъде въведено повече от 2 единици на час, при тинейджър 5, възрастен 10, инсулинорезистентен възрастен 12 и при бременните 25. Max ILB, както споменахме по-рано, е
друга от опциите в настройките, които ще ни спомогне за ограничаване или сигурността на SMB, определя колко инсулин може да има в системата преди да се спре дозировката. Например, ако максималният LB може да сложим средния болус за хранене плюс 3 пъти дневната максимална базална стойност. Като се има предвид дневния базал от не общата сума на базалите, а за максималния базал от профила ви зададен за определен час. Но отново имаме твърди ограничения, като например за дете 3, за тинейджър 7, за възрастен 12 и така нататък. Трябва да отбележим, че при SMB MaxLB се включва в изчисленията както базален, така и болусен инсулин. Като допълнителни настройки имаме опции за активиране на SMB и те са няколко. Разреши SMB. Странно, какво ли ще прави това? Оставям на вас да се досетите. Разреши SMB винаги. SMB винаги е активно, да бъде активно независимо от въглехидратите или целите, които сме поставили. Тоест, дали има поставени такива изобщо. Разреши SMB с по-високи временни цели на кръвната захар. Позволява SMB при зададена висока временна цел, защото ако имаме зададена временна цел от, да кажем, 8 милимола и алгоритъм изчислява, че тази кръвна захар няма да бъде прескочена, то SMB няма да бъдат никога поставени. Разреши SMB с COB или с въглехидрати. Активира SMB само ако активните въглехидрати са повече от 0. Тоест, сме обявили, че се храни. А именно, само единствено когато обявяваме въглехидратите си, а не и в другите случаи, освен ако не са изрично включени. Включи UAM. Странно, тази опция също какво ли прави? Да се върнем по-назад и да видим какво беше UAM. Имаме и още много, но тая лекция сега става доста дългичка. Да видим и още малко все пак. Допълнителни настройки. Имаме интервала между SMB в минути. Т.е. минималното време между SMB дозировките. Колко често ще се случват тези микроболчета? Като тук по подразбиране са 3 минути, може да бъде увеличено, но повечето сензори на пазара мерят на всеки 5 минути, така че няма как SMB да ви постави болус на по-малък от този период и съответно 3 минути е добра стойност по подразбиране. Може да го оставите така. Максимални минути за ограничаване на базала от SMB. Т.е. по колко да се изчислява SMB спрямо базал.
По подразбиране, както споменахме по-рано, това е половината от базала за този час, но е възможно от тук да бъде увеличен, като не се препоръчва да е над 90 минути, защото отново може да доведе до предозиране. Максималните минути за ограничение на базала от SMB при UAM специално. Това е същата опция като горната, но само при UAM активно. Трябва да отбележим също, че някои опции са достъпни само ако Android APS използва надежден източник на кръвната захар с усъвършенствана филтрация. Знам, че някои ще възроптаят, но Freestyle Libre за момента не се счита за надежда. За днес толкова. Знам, че беше скучна и суха теория, но това смятам, че са важни параметри, които трябва да знаете за работата на системата. Ако желаете да се задълбочите, може да прочетете документацията на посочения URL, който ще бъде включен в описанието към видеото и да се доверите само и единствено на нея, преди просто да попитате в интернет форум, Facebook или където и да е. На всички желая успех и приятен ден!